Телевизия Европа, Свободна зона продължава. Разговора ми с Димитър Ганев можете да слушате и в ефира на Радио Европа новините сега. 105.6 МГц за района на София. Може би всъщност това, което искаше Димитър Ганев да обобщи първата част и за което не стигнаха секундите преди новините, да го направим сега преди да навлезем в темата за това колко Европи живеят в българина. Искам преди това само да внеса едно уточнение на една ваша правилна констатация за идеологизацията на икономиката и политиката. Като обяснение, т.е. през идеологическо обяснение. В този момент, освен тази глобализация, тече един друг процес, който аз бих казал, че е дори по-силен от тази глобализация. Това е национализирането на режима от 70-те години нататък. Тоест, превръщането му в националистически. Така, защото ако в рамките на 40-те години, дори бих казал 50-те, дори до края на 50-те години, комунистическия фундамент е водещ. Тоест, ние се водим от класова борба, не би трябвало да има граници, говорим за световна социалистическа революция, няма значение етноси и така нататък и така нататък. Патриотизма е забутан в края на гъл. Не само това, има понятие малцинства в България, в тая конституция, която точно е така. Димитровската. Точно така. В случая това, което се получава след взимането на цялата власт от страна на Живков в 62-а година, още 63-та година той пред Централния комитет на партията, това са запазени документи, започва да говори за възраждането на патриотичното възпитание в България. Значи представете си колко скандално би звучало това само 15 години по-рано. Нещо повече в същото стенографски протокол за разговор между Живков и Леонид Брежнев в резиденция Воден 1973 година е това. Когато става дума за национализма и самия Леонид Брежнев, това е лидера на комунистическия свят тогава, казва, има национализми и национализми. Има добри национализми, има и лоши национализми. Има национализми като този на Челшеско, но има и добри национализми, които могат да подпомагат, ако не са в разрез с идеалите на партията. Продължаваме нататък. 81-а година, честването на 1300 години България е фактически националистически акт. Защото, за който дори имаме проблеми с Москва. Докато стигнем вече до 1984 година и началото на така наречения възродителен процес в България, който е изключително агресивен националистически акт спрямо едно етническо малцинство в България. Така че струваме се, че тази линия на национализация на режима е много по-съществена и важна, за да си обясним някои от спецификите. И това не е само в България. Това не се получава само в България. Всъщност, до голяма степен тази национализация на режимите идва с цел прелегитимация на тези режими, които все повече губят обществена подкрепа и почва под краката си, когато говорят само единствено за следване на светлия комунистически идеал. Ето, това е нещо много важно. Всъщност, вие използвате израз национализация, това би било малко объркващо, защото обикновено това се използва като израз при отнемане на собственост в полза на държава. Не, аз имам преди идеологическа национализация. Аз бих казал нацификация в един смисъл на нация, която се налага именно от позицията на нация. Но okay, това, което казвате, е много важно. Аз бих внесъл една редакционна, уточняваща корекция. Празнотите в възможността обществото да бъде мотивирано само с идеологически, комунистически митове и пропаганда, се запълват с национализъм. Т.е. става тая подмяна. Така, и в рамките... Обаче как става? Защо става? Защото обществото е податливо към национализъм. Точно така. Имайте предвид. И тогава нещо също важно да кажа.
Тогава започват тези, нали, това е обяснението. В един момент се сещат за Ванче Михайлов. Сещат само... се за автора на Габеро. Пращат хора, нали, ту си спомням името му, ту го забравям, но пак е свързан с македонското движение. Тоест, приобщават към каузата на национализма по комунистическо време доказани антикомунисти. Точно така. Но го правят като, да, като националистическа ще добавя, кауза. Ще добавя към това нещо и други аргументи. В рамките на втората половина 60-те години и 70-те години започва вече да се връщат някои от... някои от книгите, които са забранени, да, по време на 40-те години. Нещо повече. Започва, би го казал, пропагандна линия в българските медии, в случая създаването на български филми, които са с подчертана историческа и национална тематика. Националистическа. Националистическа. Мога да изборят десетки такива филми. Просто нашите зрители със сигурност се сетят най-малкото за Време разделно, например. Да, един дълбоко конфронтационен, противопоставящ българи и турци филм. Точно така. Което до голяма степен може да се смята и за идеологическа подготовка на последната следващия възродителен процес. Огромна нещо повече. Степен, да. Започват се издават книги като Строите на съвременна България на Симеон Радев, които са забранени. Преиздавани. Да. Започват дори да се връщат някои от монархическите символи на държавния протокол. Започва вече да се говори за периода на Третото българско царство не с дистанция и с критика, а започва да се връщат някои от... Колко важно нещо казвате, аз тук ще приведа аргумент. Към края на 80-те години, точно по темата особена реабилитация на Третото българско царство и то периода Борис III. Точно така, да. Е издаден, макар и срамежливо за ограничено ползване, дневника на Богдан Филов, да, с предговор на Илцо Димитров. Точно така, да. Но това всичко, освен това, фигури като, например, като Тончо Жечев, започват да бъдат като водещи интелектуалци в България. Тончо Жечев... Българския велик ден и страстите български. Точно така. Това е книга, която мисля, че е издавана 83-та или 4-та година. Да. И в случая тази идеологическа линия идва да отговори именно на това търсене вече на по-скоро национална идентичност, отколкото да се стъпи върху комунистически фундамент. Защото, вижте, нашата до голяма степен държава е формирана, нали, и нашата национална идентичност е формирана в национално-освободителните борби. Това е изключително силен национален заряд, който комунистите в последствие се опитват да се върнат назад и да го използват с цел да прелегитимират своя режим. Всъщност има нещо, което вече ни отвежда точно към темата колко европи живеят в българина, защото българина формиран, той е така да се каже запълнен, както се пълни стара пушка с шомпол, нали, се натиква се до определено ниво там барут. Българина е запълнен с такъв тип исторически, той е много особен национализъм. Национализъм на неосъществения идеал, неосъществения купнеж. Това е много по-силна спойка. От тази гледна точка, такъв българин, профилиран по този начин, колко Европи вижда и за каква Европа си мечтае. Как такъв българин приема темата и тезата за мултикултурна, демократична, пъстра Европа, светска Европа? Сега, това е изключително важна тема и аз мисля, че бихме направили грешка или най-малкото не бихме задълбочили достатъчно анализ, ако говорим само за България. Този процес, този процес на национализация на комунистическите режими или по-скоро нацификация, както вие казахте, не тече само в България, той тече и в другите страни, членки на Варшавския договор и на СИФ. И ако забелязвате, това до голяма степен е следствие от 68-ма година, като 68-ма година и в Западна Европа, и в Източна Европа. В Западна Европа 68-ма година се извършва успешна революция.
Успешна либерална революция. Всъщност 68-ма година е годината, която дава начало на либералния ред, в който ние продължаваме да живеем и до днес, който от няколко години започва да се оспорва. 68-ма година, от друга страна, в Източна Европа се свързва с потушаването на една революция. С потушаването на прашката пролет. В случая, това, което се извършва тогава, е контрреволюция с помощта на съветските танкове. В този момент страните от Централна и Източна Европа се дават много ясно сметка за едно, че те сами по себе си не могат да направят реформи, които да удовлетворят искания и които да презаредят по някакъв начин режима. И ако забелязвате, реформите, които са проведени въобще в края на 80-те години, те идват единствено и само от Москва, защото примерът е много ясен. Ако ти правиш реформи, както 68-ма година Чехословакия се опитва да ги направи, те биват смазани от съветските танкове. Съответно, това води до капсулиране и консервиране на тези режими. Точно тази разделителна линия за успешната революция през 1968 година в Западна Европа, либералната революция и потушената революция или контрреволюцията с съветските танкове в Прага, води до това разделение, което днес виждаме между Западна и между Източна Европа. Следи в случая... нюанс. Много важен. Наистина в Западна Европа това е годината на либералната революция. В Източна Европа най-ярката емблема е контрреволюцията, вкарването на танковете на пет държави от Варшавския договор в Чехословакия. Обаче, има едно ниво, което някак си не е изследвано, то е важно от гледна точка на качественото разслояване на направление в социалистическата система. 68-ма година е ключова за либералното утвърждаване на така наречения югославски самоуправленски социализъм. Това е много важен момент, тъй като 68-ма година в Югославия също има масови протести. Обаче Тито застава зад студентите и използва тази енергия, за да наложи своя визия. 68-ма година... Тито е напуснал Коминформ бюро 47-ма година, 48-ма година. Да, и в случая той не е част от тази система, за която ние говорим. Така. Обаче ще кажа още нещо. Той просто е едно от лицата, макар и на различен социализъм. Другите две лица са много интересни. Където се легитимира не просто националистически социализъм, а тежък авторитарен националистически социализъм. Румъния, която не праща войски Прага. В Прага. И Албания. И тя не праща войски. И какво означава обаче това? Това означава, че под флага на един плакатен той даже не е плакатен, той е много съществен, демонстративен акт на отказ да пратят войски. Запада почва да прави отношения с Румъния, каквито не е имал никога с комунистическа държава. Никсън отива в Букурещ. Това е първи американски президент, нали, в тая част на света идвал. Зад тази пелена завеса Чаушеско развива този режим, довел до неговото убийство накрая. Да, но трябва да имаме предвид следното, че българската и румънската външна политика спрямо големия брат са диаметрално противоположни. Всяка една от страните, които са членове на СИФ на Варшавския договор, имат специфични отношения с Москва. В случая Чаушеско до голяма степен, за разлика от Живков, демонстрира непрекъсната дистанция от Съветския съюз. Йон Пачепа, шефа на румънското разузнаване, има прекрасна книга. Той става после емигрант в Съединените щати. После по време на комунизма, но след 68-ма година доста. Точно това описва. Въпреки разликите е имало канал, който е поддържал връзките много тесни. Но идеята ми е, нека се пак да кажем, при такова натрупване, при такова наслоение, колко Европи живеят в нас? Колко купнежа? Това значи, приемайки национализма като компенсация на празнотите от комунистическата идеология, на практика България, както и други страни от тогавашния лагер, отхвърлят свободата.
Защото истинската свобода като ценност отхвърля национализмите. Аз не мисля, че членство на България в Европейския съюз се възприема по някакъв начин от мнозинството от българските граждани като отказ от национална идентичност. Едно е национална идентичност, друго е латентен национализъм. Национализма е нещо обсебващо. Националната идентичност е нещо съвсем друго. В случая за национализъм в България той не е този национализъм, който би трябвало да ни притеснява според мен. Не знам защо вие така с доза притеснение. Сега разбира се, аз тук няма да влизам в разговор, нали, доколко има националистически групи, които действително са опасни, крайни, радикални, но те по-скоро са с маргинално влияние. Национализма в България, или по-точно този латентен национализъм, който е и масов, не е опасен национализъм, който може по някакъв начин да ни доведе до фашизоидни елементи. Че той почти ни е въвел в подстъпите на такова състояние. Как да не е опасен? Няма по-опасни състояния от латентните, защото те са функция и от много ниска степен на просветеност. Вие смятате, че в момента има латентен национализъм, който може да прерасне в масова фашизация на нацията, така ли? Абсолютно. Обществото е готово, ако му бъде подаден такъв знак, да влезем в много бързи темпове точно в такъв периметър. Това се подписвам. Знаете ли, те са готови. Знаете ли, предполагам, че сте чели книгата, последната книга на Андрей Райчев, книга-интервю с Александър Андреев. Между другото съм я чел. Предполагам, че книгата е много силна, препоръчвам я. Андрей Райчев е от хората, които по принцип би трябвало да се слушат. Има много точни наблюдения и в случая, в началото на книгата, той много ясно... Райчев го познавам доста преди 1989 година, беше директор на институт, в който работех. Тичаше по коридорите като обезумял и говореше така срещу Русенския комитет и срещу опасността да се изгради паралелна, как да се каже, двупартийна система. Той уволни маса хора от института заради подписите им под, как се казваше, клуба за гласност и преустройство. Така че нека да го слушат общо взето. Нека който иска да го слуша и да го чете. В случая, в тази книга, аз знам за вашите отношения преди това и не случайно вкарвам името му в този разговор. Давате повод да припомня това, което просто знам. А и не само аз. Ние сме го виждали това. В случая той много добре описва как българска нация в тази масова, за която ние говорим с вас, никога не е отивала в абсолютна крайност. И това е инстинкт силен, затова в важни моменти, когато... Ма това комплимент ли е за нацията? Това комплимент ли е за една нация? Не, това е... Защото господин там Портаров, не се обяснява е... защо не отива в крайност. А тя не отива в крайности, защото е неискрена, сервилна и нейното функциониране е подчинено на идеята за оцеляване точно във всякакви обстоятелства. Да, но това е за политическа култура. От тази нация, сръбската нация, с ясното съзнание, че ще я смачка Хитлер, му обявява така, война. Разбирам какво България имате предвид. Влиза в Тристрамия пак. Разбирам какво имате предвид напълно, но крайният резултат от тази външно-политическа или тази политическа култура на Сърбия е следния. България преживя един тежък социален преход, но тя избегна война гражданска и избегна външна интервенция. В момента сме членове на НАТО и на Европейския съюз. За сметка на това, Сърбия, за която вие давате пример, беше бомбардирана преди 18 години от НАТО. Беше съсипана тяхната индустрия, дадаха колосални жертви за времето, в което живяха и в момента се борят те първа дали въобще ще започнат преговори след 5 години с тази държава.
Вие давате пример за включването на Сърбия. Ето, вие давате един пример, ще ви го кажа. Ние с вас говорим. Вашето поколение, младото, както и много предишни поколения, така и не е осмислено понятието национално достоинство и гордост, изправен национален гръбнак, независимо от погрешни политики. Аз съм бил категорично... Вие не отговорихте на този пример. Вие да? Аз съм роден 1986 година. Аз предпочитам в пъти повече да живея в България, да съм роден в България, да съм българин, отколкото да съм роден 1986 година в Сърбия, защото 13 години по-късно щяха да ми падат бомби на главата. Заради това достоинство на нацията, за която говорите. В крайна сметка, тази политическа култура ни е съхранила. Коя това култура ли го наричаме? Как? Това е сервилност, ама в исторически план. 41-а година с Хитлер, 44-та с Сталин, 44-та с Тито, 48-ма против Тито. Аз за тази политическа култура говоря. В случая аз не казвам дали е сервилна или е достойна. Тя е ужасно, но крайният резултат е следният. Понеже говорихме за концепцията на... Ама не ми казвайте само, че това е крайният резултат, постигнат поради липса на достоинство и на гръбнак. Защото ако ние сме член на Европейския съюз заради нашата приспособимост, ми срам, ние ще го разпаднем и Европейския съюз накрая. Четете си Андрей Райчев, четете си неговите трудове, изучавайте сервилността и няма да има никакъв резултат. Битката на България трябва да бъде битка за просветеност, достоинство и гръбнак. Гръбнак. Дори сега да пълзи Сърбия, някой ще каже, той е сръбски шпионин. Майната им клочтат да говорят. Дори да пълзи Сърбия, тя някой ден ще се изправи, както и ще се изправят всички достойни държави. Говоря за Сърбия, защото тя беше спомената. Всички държави с достоинство, които са плащали тежки цени заради достоинството си, рано или късно се изправят. А държави, които са пълзяли заради инстинкта да оцеляват, винаги ще пълзят. В Европа на две скорости ще бъдат във втора. В Европа на пет скорости ще бъдат в пета. И когато техният премиер говори за това, че трябвало да повикаме колегите от Гърция и от Македония и да ги попитаме, вашата държава иска ли да бъде в Европейския съюз и в НАТО, в сервилна България няма да се намери нито един, който да каже на този премиер, че Македония и Гърция всъщност не са една, а са две държави, едната от които е член на Европейския съюз и НАТО. Това е разликата. Не ми останахте време. Колко секунди са ви нужни? Минута и половина до новините. Добре, за 10 секунди не мога ли да кажете? Благодаря ви. Имахте монолог в рамките на 5 минути. Ми казахте за 10 секунди, ако може да отговорите. Вие па, ако може да си говорите по 20 минути и 6. Аз не знам как водите диалози с Ева Славкова и тя така като вас, то вие как си взимате думата въобще? Просто не е истина. Гръбнак, книги, гръбнак и достоинство. Това е в основата, макар че мога да ти хвъркне главата от достоинство, но какво да правиме? Тая глава е за това да се отмества, да се подритва, а и да слуша новини. И сега ще слушаме новини.